чисто нови кори, които се раздуха от топлината на двигателя и загриваха всички боклуци по пътищата. Как се наложи да бъдат преправени? Ето ги камъчетата, които подръгваха, събрани от корите. Алуминиеви лайсни, П-образни, с поп-нитове, с широка периферна глава. Пистолет с горещ въздух ги докара до първоначалната форма. Спрей, който защитава алуминия от водата. Против корозия. И малко грунт, черна матова боя. За монтажа нераздаеми винтове и шайби от Телталбанд като крепежни елементи. И така изглежда на финала.